Здравейте! Сега ще ви показваме как може да приготвите баница в тиган цептер. Избрали сме баницата да бъде с прас. Сега сме в периода, когато се готвим за бъдни вечер и тогава традицията е да ядем постни храни. Тази баница може да бъде направена с различни плънки, като, примерно, любима на мен ми е с настърган морков, малко захар и орехи. Може да бъде с панак, с яйце и сирене, нали, кой каквото харесва. С месо само не съм пробвала, но сигурно става, нали? И аз не съм пробвала, но с кайма знам, че става много добре. Да, така че сега ви показваме как се приготвя с прас. Приготвили сме нещата, за да не губим време. Ето сега ще ви покажем. Тук са корите, тигана е до нас и имаме приготвения прас. Корите са ето тези медковец или медковец, не знам как се чете. Сега, понеже корите са тънки, ще ги слагаме по две, като между двете наръсваме леко мазнина. На пръза сме сложили само сол. Възможно най-елементарният вариант, но вие можете да добавите към него по ваш избор яйце. Може да се прави баницата и с зеле, само че зелето изисква предварителна обработка, ако говорим за кисело зеле, да бъде леко задушено и тогава да го ползваме, защото наистина много бързо стават самите кори в тигана и това не е достатъчно при киселото зеле като време. Трябва да бъде... Остава хрупкаво, ако го направим. Сега, виждате ли как... Аз ще покажа всъщност тигана. Редим, просто ги завиваме корите и ги редим в тигана по този начин. В случая на дъното на тигана не слагаме мазнина. Има вариант и с мазнина на дъното. Ние искаме да ви покажем този без мазнина, когато мазнината е само между самите кори. Тук няма нищо особено при самото приготвяне на баницата. Просто си слагаме нещата, които искаме и които ни харесват. Навиваме и редим. Важно е при самото печене да спазвате технологията, която сега ще ви покажем и ще обясним, защото ако не я спазвате, рискувате баницата да загори. На мен така в началото ми се случи един път. Не е беда, просто изгорелата част я махнахме, защото, знаете ли, плюса на съдовете е, че не поемат миризми. Вие можете в една тава да направите баница с прас и примерно баница с яйце и сирене и хората, които не обичат прас, няма да се подразнят от това, че има мирис или вкус на прас. Много е интересно това нещо. Така че дори да загорите, махате загорелата част, останалото няма да мирише, това исках да кажа. И ще си изядете нещото, стига, нали, да не е станало твърде голям участък, който е изгорен. По отношение на почистването на съдовете, понеже така и така започнах темата, пък Бени през това време прави реди плънката. Самите съдове се накисват в малко вода и просто се оставят след като са ползвани. Много бързо се отлепя това, което трябва да бъде почистено. Дори и да има някакъв участък, който по-трудно се чисти, има един специален препарат, който предлага компания Цептер, нарича се Цептоп и ползваме него. За кратко накисваме и после много лесно се почиства. Дори имаше преди време един случай, коментирахме, че силно загорен съд може да бъде даден за дълбочинно чистене, да го наречем. Все едно се полира и се маха част от слоя, който е унищожен, тъй като това е съд с доста дебело дъно и
е от висококачествена стомана, така че това нещо може да бъде постигнато и не е нужно да си изхвърляте съда, дори и да е пострадал много-много, поради това, че сте го забравили на котлона. Да, дори когато ви се струва, че от този съд вече не става нищо, то само ви се струва. Трябва да питате вашия консултант, просто да го помолите за съдействие, нали, за да може този съд да се даде наистина за такова почистване. Да, съдовете са си една инвестиция, но пък наистина се ползват в продължение на десетки години. Бени, твоите съдове първите от колко време са? Преди 30 години. Началото 90-та, 91-та, там някъде, не помня точно кога. И сега, слагайки съд от преди 30 години до нов съд, по нищо не може да се разбере, че този съд е използван. Ние, откакто сме ги взели, постоянно ги използваме и само в тях се готи. По нищо, когато се погледне метала, разбира се, по нищо не може да се разбере, че този съд е на 30 години. Сега има, разбира се, разлика в вида, който изглежда съда сега, защото преди години са били с пластмасови елементи на дръжките, сега е изцяло метално, за да може, ако се наложи да се сложи в фурно да се запече, да не се налага да се отстранява част от дръжка. Сега, Катя ви показа баницата, аз започнах да я редя отвън навътре, защото с прас, когато се реди, тя се отваря, корите се развиват и затова ги започнах от външната страна, за да се подпират. Иначе, стандартно, всички знаем, баницата се навива от средата към края. Аз започнах наистина обратно. Сега, друго специфично. Баницата винаги може да се направи на загрят тиган, а може да се направи и на студен. Когато се загрее, тогава може да се сложи мазнина. В случая, както и Катя каза, няма да слагаме мазнина на дъното на тигана и затова е по-добре да бъде на студен тиган, за да може да не само да не изгори, но и процеса на готвене да се тръгне от началото, образуване на пара, която да пада върху корите, хем да сготви пръза, хем баницата да не изгори. Има още две, видим дали ще успея да ги сместя в съда. Са доста тънки тези кори, затова ги избрахме тях. Хубаво е, когато избирате кори за такъв съд и искате да направите баницата в тигана, да избирате по-тънки кори. Да, вариант има, много производители вече ги правят тип насач, големи, кръгли и големи. В този случай, защото тогава са само 3 кори в пакет, в този случай кората се разрязва на половина. Защото става прекалено голяма, ако се сложи цяла и неравномерно се изпича в тигана. Не само кората, но и плънката вътре. Сега ще трябва малко да ги сместя, защото сега изглежда, че е много пълен тигана, но пръза все пак е суров. Сега, когато започне да се готви, той ще започне да сляга и ще видите как сега тъпча, но когато баницата се изпече, тя даже ще има свободно място. Последната. Между другото, в тиган цептер могат да бъдат приготвени не само храни, задушени зеленчуци, както сега баница. Можем да правим и палачинки. Бени, ти правиш и хляб, нали? Хляб, сладкиши. Това може би трябва да го покажем също някой път, защото е доста интересно като вариант. Да. Аз самата още не съм го правила този хляб в съд цептер, но баницата в този съд просто децата я обожават. Вкуса няма нищо общо с другата баница и между другото става изключително бързо.
Значи дори може сутрин за закуска да се приготви това нещо преди училище. Говоря, нали, не да правим така както обичайно в почивните дни, по-сериозна закуска. Можем да направим топла закуска и през седмицата. Става за по-малко от половин час, което наистина е голямо предимство. Така, готови сме. Тигана. Хайде аз сега ще завъртя, за да можем да покажем. Натъпкана, добре. И сега слагаме капака, слагаме на котлон и тогава включваме. И включваме на средна степен. Да видим, вижда ли се. Сега нещо важно относно индикатора. Обикновено казваме, че индикатора следите, за да разберете вътре докъде е стигнал процес на готвене и какво се случва. Но за баницата и за печивата това общо взето не важи, защото тук трябва да отхлупим капака и да видим до какво ниво се е сготвила. Защото баницата се обръща. Има ли нужда да я обърнем или има нужда още малко да се пече. Сега включваме на средна степен, на 5 случаи. Значи тук е 9 на максималното, значи слагам на 5 котлона. Да. Защото не сме сложили мазнина и да не загори още от самото начало. Много лесно можете да се ориентирате докъде е температурата, защото бавно се случва затоплянето на съда. Пипът е тук горещо, пипът е тук студено. И когато е включено на по-висока степен, по този начин може да се ориентирате докъде е стигнала температурата и колко точно е загрято. Разбира се внимателно, защото ето тук вече е горещо, докато стигне и капак. Той, разбира се, последен се топли и това означава, че и долу температурата може да е много високо и в случая баницата да изгори, пък на индикатора още да няма никакви следи, че по някакъв начин се е затоплил. Баницата задължително се обръща, за да може да се изпече и от двете страни. Нещо щях да допълня относно печенето в тиган, в сравнение с печенето в урната. Когато се пече в съдовете на цептер, корите остават сочни. Когато се пече в фурна, има кори, които много изсъхват и стават тегави. Когато се дъвчи, просто трябва много да се дъвчи и се усеща една тегавост, докато тук капака, създавайки този кръговрат вътре, корите остават мекички и лесно се дъвчат. И вече според желанията и предпочитанията, дали да бъде по-мека или да бъде по-хрупкава. Ако искате да бъде по-хрупкава, когато се изпече баницата, отхлупвате капака, за да може парата да излиза и да се получи тази хрупкава коричка по краищата. Добре. Така. Значи сега ти следиш, за да видим? Ще следим, за да не изгори. Добре. Да. Значи само леко пипаме, така ли? Да, пипаме за сега. Разбира се, ще отнемат 15 на минутки, защото и тигана е голям, баницата вътре не е малко. И най-важното е, че сложихме баницата и тогава включихме котлона. Ако е на загорят тиган, тогава ще стане по-бързо, защото веднага започва процес на печене и на готвене въобще. Сега ще отнеме малко повече време, малко повече, не повече от 5 минути. Да, загрят тиган всъщност ползваме, когато имаме мазнина вече в него, предварително сложена. Точно така, да. Може с мазнина, може пак на студен тиган. Но ако искаме да не слагаме мазнина, препоръчваме да сложите на студен тиган, за да не изгори. Да, слагаме тигана студения на котлона, включваме на горе-долу средата от нашата скала на печката ни и внимаваме, след около 5 минути я проверяваме. Точно така. Значи аз този момент на времето го изпуснах, просто не я проверих, но сега си знам и от време на време си я поглеждам. Аз го знам и въпреки това и на мен ми се случва да изгарям баница, така че това не е със сигурност категорично. Не, най-хубаво е просто когато правите баница да си се навъртате около котлона. Това е препоръката. Заслужава си
вниманието, защото наистина вкусът е изключително различен. Не знам дори с какво да го сравня, нали, от какво може да е това, но наистина е различен. Дори ми се струва, че вече чувам така един... Усеща се вече топлината, капака лекичко и той започва да се стопля, но все още е само на дъното. Не ли ще ползваме това? Да, ще ползваме. Аз съм си приготвила и вижте начиния за самото обръщане, за да ми е по-лесно. Ще видите после като отхлупим капака, просто слагаме отгоре чинията наобратно, за да можем да обърнем тигана и по този начин лесно да прехвърлим, за да се спече и от другата страна. Но общо взето на всяка страна, ако кажем, че са по 7 минутки, нещо такова. Да предположим. Да. Примерно 15 минути е цялото печене, приготвянето още 15 минути пряко сили, но пак за 30 минути може да имате максимум топла храна. А ако от вечерта сте си приготвили нещата, нали, примерно сте си нарязали, ако ще е прас, или сте си приготвили плънката, която ще ползвате, сутринта директно ставате, само ги редите и това, което трябва да направите, е да изпечете баницата. Да, точно така. Ето вече се усеща и капака малко по-топличък. Сега, ние пръза го сложихме суров и това също трябва да го отчетем като време за готвене, но пък за сметка на това ситно го нарязах, така че той ще стане в рамките на тези 15 минути. Ако предварително сте го обработили термично пръза, даже само се съобразявате с корите. Видите ли ги, че са на степен, която ви харесва като загар, баницата е готова. Да, то също се отнася и за прясното, т.е. за киселото зеле. Ти колко време го задушаваш? Киселото зеле зависи от зелето, понякога му трябва и 1 час. За задушаване? Да, за да се сготви добре. Сега, ако е изчистено и е само тънката му част, но трябва много по-малко, но когато има и твърда част, ето. Виждате ли тук ври Боб? Защото това показва, че температурата му е висока, а той в момента е на 3. Значи, намаляваме го на 1 още. На 1. Да, и следим. В момента, в който спре да хлопва капака, можем да го увеличим на 2. Ако, разбира се, температурата на индикатора спада. Той в случая не е достигнал края на зеленото. Да. Малко преди, може би 5 деления преди, преди червения сектор. Добре, баницата дали да ни я видим? Още не, защото капака си е студен все още. Така че ще и трябват и на нея 15 на минути. Първоначалното загряване, разбира се, отнема най-дълго време, защото котлона е студен, съда е студен, вътре храната е студена. Видяхте добре, натъпкахме корите, така че ще отнеме малко време, за да може да се стопли, да започне процес на готвене. Все още е в процес на набиране на температура, за да се случи след малко и процес на готвене. Добре. За палачинките през това време, освен да им кажем как се правят? Палачинките се правят по стандартния начин. Това, което открих е, че всъщност не можете да обръщате с този тиган, защото са тежки, особено ако използвате големия, но си ги обръщате с шпатула, това е много лесно. Наскоро открих, че когато се използва капака, стават още по-бързо. Защото обикновено правим палачинки без капак, но на този голям тиган, ако и палачинката не е много тънка, може да се сложи капака и стават много по-бързо. При печевата, относно независимо дали е сладкиш или хляб, отново задължително се обръща, като правилото е, че трябва да бъде на загрят тиган и след 10-та минута, когато се постави сместа и сложи капака, след 10-та минута е добре да се отхлупи и да се събере влагата по капака, защото тези съдове образуват конденс, това е начинът, по който се готви храната в тях. И този конденс, падайки върху тестото, независимо дали е хляб или някакъв кекс сладкиш, става по-меко и по-размито по краищата. Това обикновено на никой не му е приятно. Затова от време на време се отхлупва капака и се събира влагата. И когато от едната страна се изпече, се обръща. След малко с баницата ще ви покажем начина на обръщане. И това важи за всяко едно нещо, което трябва да се обърне при печенето. Какво друго? Месото.
Чакай, аз само за да довършим за сладкишите и хляба. Значи, примерно аз си правя някакъв сладкиш, един така популярен тъмен сладкиш, има повечето хора го знаят, той е доста елементарен, с какао и просто като блат стои. Въпросът ми, ако аз си го знам и излея тази смес вътре, единственото, което правя е изливам сместа на студен котлон, на загрят. Добре, значи на загрят. Сложила ли съм мазнина предварително? Да, значи при сладкишите загрят котлон и мазнина. И мазнина. Загрят на колко? Смисъл? На средна степен. Средна степен. Да. Добре. Сложили сме мазнината, изсипваме го. След 10 минути отварям, забърсвам капака. Да, и проверявате, защото сега смесите сладкарските са най-различни. Някои са по-ефирни, а други са по-тежки, в зависимост от продуктите, които се използва. От това ще зависи и времето, за което е нужно да се изпече. Например, един пандишпан ще се изпече много по-бързо в сравнение с тесто, в което има кисело мляко или масло или нещо друго, което го прави много по-тежък като смес. Така че загряваме тигана на средна степен, в случая на 5, както е на Катя 9 степен на печката. Загряваме на 5 и с капака загряваме, защото него задължително го слагаме. По капака можем да се ориентираме дали е загрят и съда, стигнало ли до капака, добре. Наливаме мазнина, наливаме сместа и слагаме капак. След 10 минути, нали, пак според това каква е сместа, след 10 минути отхлупваме, за да забършем влагата и по това всъщност можем да се ориентираме дали е започнал процес на печене. Ако влагата по капака е много малко, значи все още сместа вътре не се пече, е студена. Ако влагата е повече, означава даже, че може вече и да е изпечено за тези 10 минути, може да е изгоряло даже и тогава ще се наложи да бъде обърнат, като изгорялото, нали, както и Катя каза одеве за баницата, просто се отстранява. В някои случаи според тестото и много лесно то само се отделя даже. Обръща се и според тестото отново може да се сложи капак, може и да не се сложи капак. Защото ако е изпечено цялото тесто още на първите 10 минути и му трябва само загарче да се получи от другата страна, може въобще да не слагате капак. Това е по преценка. Сега може да изглежда сложно, но когато го направите няколко пъти, ще установите, че всъщност това ни спестява много време и много усилия, защото много по-бързо се пече в тиган на котлон с капака, отколкото във фурна, който и да е сладкиш, включително и хляб. Да. Той и по баницата всъщност сега това се само, че едно друго нещо се сещам, докъде се налива сместа? В смисъл, тук имаме ли... Да, има, защото ако ще набухне, ако има набухвател, тя ще повдигне капака. Ако няма набухвател или знаете, че тази смес си остава надига, но не много, т.е. бухвано в рамките на нормалното. Сега преценявате, ако има набухвател и знаете, че тя много ще надигне, трябва да е под средата. Ако знаете, че малко ще надигне, може да е средата и малко повече от средата. Според това какви съставки има. Да, добре, защото това е важно. Това е важно, да, защото то се вижда. Когато започне да се пече и то няма на къде да отиде, повдига капак. Но тогава вече то ще се изпече, ще стане. Но тогава трябва да имате предвид да намалите котлона, защото когато капака не е плътно прилепнал до съда, този процес на фурна се губи. И тогава трябва да разчитате на по-ниска температура от към дъното, за да може да се изпече и в същото време, въпреки че капака няма да е плътно прилепнал към съда. Мен не ми изглежда сложно. В смисъл, ти си знаеш сместа, само слагаш на котлона, трябва да запомним, че го загряваме на средна степен, слагаме мазнината, изсипваме сместа, слагаме капака, на 10-та минута вдигаме, бършем ако има влага и след колко 5 минути примерно пак го проверяваме. Да, значи при тестените го лекичко, за да видиш отдолу. При тестените точно така. С вилица, с нож, с шпатула, с каквото ви е удобно. Не се притеснявате за това, че бъркате с метален прибор в тигана или в съда въобще, защото това е цялостна
сплав, която няма покрития и дори да се надраска, естетически не изглежда добре, ако много се надраска, но това не пречи по никакъв начин и не променя храната, стойността на храната. Да. Всъщност казах сложно, защото за хора, които не се занимават с това, може да им е сложно, но то така или иначе и когато се използва фурна, има много условности. Загрява се на такава степен, предварително, не предварително, включва се вентилатор, не се включва. Така че всяка една храна си има особеност, когато се готви. Но когато използвате често съдовете, човек просто придобива много бързо опит, кое как да направи. Това е рутина, като всяко друго нещо. Да, точно така, рутина, като всяко друго нещо. Ами вече тук се усеща капака, че е ето, да покажа. На капака все още няма никаква влага. Съвсем слабо е тук в този точно така, съвсем лекичко, но когато има влага, тук цялото е в капки и в момента даже в който вдигнете капака и лекичко го наклоните, да започва да тече. И при печивата това е важно, за да не се излива водата вътре, вдигайки лекичко капака, настрани го извеждате извън тиган и тогава го обръщате, за да не се налее вътре. И сега нека да покажа. Свали малко камерата надолу, защото не се вижда. Така. Нека да покажа, че на каква степен ето тук вече е започнал процес на печене и на места, не знам дали се вижда, че лекичко златисто може още да се пече. Разбира се, като няма мазнина, баницата ще стане суха, но това е вече лична преценка, кой как я обича. Дали да бъде без мазнина, дали да бъде с... И така. Ние сега решихме да ви я покажем без мазнина, защото знаем всички, обикновено всички правим с мазнина как изглежда. Така, още малко ще оставим още 2-3 минутки да речем. Добре. И ще обърнем. Добре, значи за печивата се разбрахме как се прави. Това може да се направи и с хляб, само че хляба винаги набухва. Да, с хляба винаги набухва. Обикновено този съд не е много подходящ за хляб, освен ако хляба не заеме цялата площ на съда. Тоест сложите питка, която да не стига до стените, а стои в средата, до средата да речем. Тоест, ако това е дъното, хляба, като го сложите, да бъде в такъв диаметър приблизително, за да може по време на печене той още повече ще бухне, надигне в таса или каквото и да е, ще изпълни стените до края и така ще може да се изпече. А това всъщност не става ли за пърленки само? Може и за пърленки, да. Но, ако тестото е по-голямо, можете да го сложите и в тенджера. Също се изпича в тенджера. Вече е виш пилотаж. То не е виш пилотаж, просто ако тестото ви е по-голямо и знаете, че в тигана няма да се получи, взимате тенджерът. Защото то ще се надига, тенджерът има много повече място, в което да отиде тестото нагоре и да стигне. Така че според количеството преценявате в какъв съд да сложите храната, която ще готвите. Когато правим хляб в тенджера, малко по-неудобното е това, че когато искате да обърнете хляба, ще трябва да... Малко по-трудно е, защото е по-дълбоко. И хляба, вместо да е да речем, такава при изпечено положение, такава дебелина, ще бъде ето така. И малко повече усилия ще трябва да... То даже не е и усилия. Хляба може да се деформира, може да ви е малко по-неудобно. Така да го наречем. Ама на времето във фурната правеха точно такъв хляб на селото. Беше точно така, да. Голям. Да. Но те най-вероятно, не знам в какви съдове са го правили, просто всъщност знам в какви съдове са го правили. Те тогава не са го обръщали. Ние в случая трябва да го обърнем. Затова казвам, че е малко по-неудобно. Може и да не се обръща, защото изпечели се тестото, всичко е окей, но обикновено хрупкавата коричка и това да има загар коричката, всички го предпочитаме. Така, да пробваме тук. Ето, вече се вижда малко повече. Вече се вижда. Ето, вижда се. Да, ето сега сбършам. Да, така. Но в случая това пак е малко.
Няма да видим сега дали да я обръщаме. Как? Мисля, че можем да я обръщаме. Да. Сега, в случая, даже тук сега ще използвам, защото като е по-сухичка и ще има повече. Така, обръщам я върху. Това си е вече майсторлuk хора. Обръщам я върху капака. След това я прехвърлям в чинията, за да може от чинията да я прехвърля. И сега, като няма мазнина, ето това движение, може би е обратното, за да може да се вижда. Така, така. Като няма мазнина, това е много лесно, защото няма какво да потече. Ето така. И сега тук сухото, къде е виличката ни, сухото си го побираме, защото оговорката е, че решихме да покажем без мазнина и то нормално е да няма какво да я спои баницата. Мазнината я слепва. Тук малко паднаха. Нещо, ще го изчистим. И сега оставяме, може би още, ние не засякахме време, ама да речем по-малко от 10 минути, да знаем, че и пръза е сготвен. Това е основното. Правиме на ниски градуси. Дай сега да помислим за... Значи, баницата я обяснихме. Само аз за палачинките пак да питам, ако някой иска да прави палачинки, които са без мляко, стандартно, а само с вода, има ли нещо по-различно? Няма нищо по-различно. Всичко е въпрос на смес, колко ще бъде гъста. Независимо дали се използва вода или някакво, включително и ядково мляко става. В зависимост от това колко е гъста сместа, се преценява на каква температура да бъде. Отново на загрят съд, за да може веднага да почне процес на готвене. И с обръщането просто ползвате шпатула. Това е. Ако е по-дебела палачинката, капак. Ако е по-тънка, няма нужда от капак. Добре, това го правим на грил тигана. Може да се прави може, на всеки тиган може да се прави. На грил тиган, на какъвто имат от цептер. А палачинките на загрят тиган ли се правят? Да, на загрят. На средна пак? Зависи. Зависи от сместа. Ако е зависи какво е и брашното, има някои брашна, които са по-ефирни и при тях, да речем, на 5, на 6 е достатъчно. Но е по-добре да почнем от средно загрят, докато не сме се научили, за да не стане... Точно така. От средно загрят даже към силен е по-добре, защото когато не е добре загрят съда, палачинката залепва. Тоест на 6 при нас, както съм на 9 степенна скала? Да, на 6, дори на 7 зависи, но много добре трябва да е загрято дъното. Как се разбира това? Просто капвате една капка от сместа на съда и виждате тя колко бързо се изпича, нали, то както и за омлетите се прави тест, колко бързо се изпича и дали се отлепва. Това е важно за палачинките. Защото когато е недобре загрят съда, те веднага загарят. Те не загарят, те залепват и после трудно се устръгват. Не, че трудно се устръгват, но трябва тигана добре да се почисти, за да се продължи нататък. Така че за първата палачинка е добре да сте сигурни, че тиган е добре загрят. За да не се случи това залепване, защото после... То реално аз това се замисля, много често правя едни малки мини палачинки. Човек може просто да сложи една мъничка част от тестото, за да види как ще се получи и ако стане, тогава да продължи нататък. Точно така. И както са мини палачинки, може няколко да се наредят в тигана. Аз обичайно така ги правя, просто за да няма инциденти. Добре. За палачинките казахме, за сладкишите казахме. Сега правим баницата. Останаха риба и месо, как правим в този тиган? Рибата, аз най-обичам да я правя сурова. На студен тиган слагам рибата вътре, слагам и подправки, сол въобще не слагам на рибата, защото обикновено, особено морската риба, тя си има достатъчно сол и когато се изпече, въобще не се разбира, че няма сол. На мен лично винаги рибата ми е добре на сол, при положение, че не съм сложил. Значи студен тиган, рибата нареждам си я, подправки, там каквото лимон си слагаме, слагам капака и тогава я слагам на котлона и го включвам на средна степен.
Специфичното е, че когато започне да се готви, лекичко вече се усеща миризма. Съвсем леко усещате миризма на риба, поглеждате индикатора, виждате, че все още стрелката е даже в началото или към средата на зеленото, но се усеща лек аромат на риба. Това означава, че рибата вече започва да се готви. И по преценка вече може да намалите, пак тук зависи каква риба правите. Колкото по-мъничка е рибата и по-тънки са рибките, толкова по-малко време ще бъде нужно. И колкото по-дебела, толкова повече време ще бъде нужно. Но да речем скумрията, защото тя не е малка риба, цяла я слагам, без да я режа, цяла. За около 15 минути тя е напълно готова, без да я обръщам. В момента, в който усетя, че мирише, намалям котлона на 3, да речем, и засичам, след 10 минути тя е готова. Изключвам я и може да се обърнете, разбира се, ако така ви харесва повече. Може да се оставите така. Тя се е сготвила вече, нито е сурова, нито е препечена и си е сочна и вкусна. Уникално вкусна рибата. Аз всъщност на времето това беше причината, поради която дори взехме съд, защото ме очуди как без никаква сол и без никаква подправка рибата имаше феноменален вкус. Просто феноменален. Ето всъщност с рибата най-добре се разбира това, за което обяснихме и Катя обясни, че се запазват витамини, минерали, соли и абсолютно всички компоненти, които са си вътре в храната, се запазват и всъщност те си дават вкус на храната и затова, когато готвим в съдовете на Цептер, използваме малко подправки. Като под малко подправки обикновено визирам зелени подправки. Слагаме магданоз, хопър или нещо, което така или иначе си добавяме на края на гозбата. Вече се усеща как мирише на баница с прас. Но е съвсем слабо. Имайте предвид, че... Ето сега да покажа. Вижда ли се? Да, вече конденза се вижда. Ето вече конденза. Ето сега конденза вече се вижда и пак този не тече, когато вдигнем капака. Колкото повече тече, толкова по... тук даже много добре. Много добре. Аз също мисля, че е готово. Сега нещо, което, защото ето тук сега дали се вижда, не се вижда. Чакай сега ще... От тази страна е по-златисто вече. Сега, нещо, което можем да направим. Тъй като все пак това е баница с прас. За да сме сигурни, то праза и в сурово положение може да се яде. Но ние сега гледаме корите, не гледаме праза. Даже не засякохме колко време да правим. Можем да изключим котлона и когато оставим капака върху съда, готвенето продължава. Така че, ако това е друг плюс на съдовете. Изключи го този котлон. Това е друг плюс на съдовете. На тях им е нужно по-малко енергия, защото когато дъното е акумулирало топлина и капака е върху съда, готвенето продължава и сега ако оставим още 5-10 минути, със сигурност праза ще е готов. Сега дори да не сме сигурни дали е готов, след 5-10 минути с капак върху тигана, праза ще е готов. Ако искаме да си остане хрупкава, и не имайте предвид, че тогава баницата леко ще омекне, защото вътре има влага. Ако искаме обаче да остане хрупкава, просто без капак оставяме да стои. Както казах, праза може да се яде и суров, така че смятам, че тези минути, които до сега говорим, са напълно достатъчни. Добре, това беше за баницата. За месото ние сме правили запис, между другото, така че който има желание, нека да ми пише и аз ще изпратя допълнително, но да знаете, че и месото става изключително вкусно в тези съдове и в тях може да готвите и месо на практика, всичко, което едно домакинство приготвя. И зеленчуци също, само зеленчуци. По същия начин, като рибата, както обяснихме, редите зеленчуците, слагате капака, включвате котлона и за... Значи аз реално правя два вида зеленчуци. Едните са когато са замразени и другите са когато са сурови. И двата ги слагам на студен котлон, включвам на максимума. При тези, които са суровите,
В момента, в който започна да излиза пара отстрани, махам от котлона, 10 минути оставам настрани и след 10 минути е готово. Правила съм така с нощи гъби, например, просто стават разкошни и дори не им бях слагала сол, нищо, съвсем малко вода, 2-3 супени лъжици на дъното, гъбите и пак казвам, слагат се, включва се на максимум, в момента, в който започна да излиза топлина, се махат, 10 минути ги оставяме и имаме топла храна. Другия вариант са замразените зеленчуци, пак на студен котлон, пак включвам там, обаче като видя, че е стигнало някъде до средата на зеления сектор, тогава вече намалявам котлона и оставям за 15 минутки и пак. Да, все пак те трябва да се размразят. Да. И това е смисъл, много бързо стават и са с уникален вкус. Броколи, брюкселско зеле, карфиол, неща, които преди нещо не съм ги харесвала. Аз не съм ги харесвала дори на вкус, стават прекрасни. Но това е най-лесното и затова за него дори не коментираме. По-особеното е с баницата, но много ви насърчавам да опитате да я направите по този начин и да видите каква ще е разликата. Няма да ви оставят на мира, после искат само така да ме правите вкъщи. Добре, това беше от нас. Прекрасен ден!